че аз отидох за подаръка. Към това не е подарък. Тук ми е въжател. И тук са ми лукичките и другите неща. Казвам подарък. Има картичка, на която пише: желая ти все повече красота и щастливи мигове всеки твой ден. И тук пише честит рожден ден. Така. Но това пликче, вижте. Има по-яко пликче вътре в пликчето. Пликче. Което сега ще го смена това пликче. Така. Това пликче, братовчетка ми ще открие една панделка за нея, една за мен. И още една панделка, която е за по-маничката ни братовчетчица. Така, друго ще открие две пчелички. Друго ще открие един молив за устни. Друго ще открие гривна с пръстенче. Така, сега слагаме ето тук вътре нещата. Айде ги мушнете себе. И това ми е на мен подаръка, като картичка ще сложим 50 или 60, или не знам колко пари, ама ще сложим доста парички. Може би към 100 и нещо ще сложи 200 лева. Ще го мисля как колко 200 лева, защото цяна не е само като изметна всичко и е само 300-400, не, по-малко за подаръка, но все пак си е скъпо. При мен е ето този комплект, който ви казах, е само 10 лева. Сега ще трябва да се опитам това да го пребера тук. Да може да пакетирам всичко, защото май ще го пращаме на еконт. Това си го поръча принципно от мен миналата година едно момиче за рожден ден. И иска, аз ще да избера картичката, като искаш всичко да избера, викаме за подарък за момиче. Обичам много сутите. Като твоята братовчетка ми вика и аз окей. Залавям се за работа. Не мога да го пребера. Ето го. И довиждане! Чао, подирайте за канала ми!